Здравейте отново с това, което сте ни изпратили като въпроси на електронната поща. Павлин Башев повдига една много интересна тема, която е свързана с бюджетния таван от 140 милиона долара. Плащат ли щетите отборите, които са причинили катастрофа и не е пострадала колата на другите отбори? И ако да, при фиксираните бюджети, как нали, точно се разпределят парите и всичко останало, не плащат по никакъв начин щетите на своите съперници, тези, които са причинили по един или по друг начин инцидент, от който е пострадал и съперник. Такива са правилата във формулата. Просто всеки трябва да се пази самостоятелно и да направи своята правилна калкулация. Сега може да поиска някаква компенсация, но то по-скоро на някакъв приятелски принцип. Нали? Иначе никакви други задължения няма фиксирани в тази област. И предвид сложната обстановка, която е в момента около бюджетните ограничения, желанието на Хорнер, на Тото Волф да се вдигне този таван, защото разходите на отборите много са се повишили, най-вече за транспорт, за заплати, за всичко останало. Просто това е наистина много интересна тема, но в автомобилния спорт, по принцип и в Формула 1 в частност, няма никога не имало подобен тип увързаности и ангажименти. Сега, по вина на който и да се случи инцидента, няма подобен тип обвързаност. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с който.